Здравейте хора, аз съм Алекс Жи. И това ми е нови епизод на Clash Royale. И чакайте само сложа слушалките, че сигурно звучи като някой кретен. Или непознат. Включили са. Готово и да. Това е Clash Royale. Хора, да знаете, че... Хора, само да ви кажа, че Clash Royale го играя в момента от таблета, понеже телефона ми не може да се зареди, понеже нещо съм прецакал буксата. И да, в момента играя Clash Royale от таблет. И да изиграме една батълка. Не си ми тая. Мъж да бъдем. Мъже да бъдем. Аз трябва да бъда мъж, за да съм добър в нещо. В този живот. Тъкет. Сега вземе това така. Ей, той как ми го прецака. Бояна точик демидж. Сега от тази страна трябва да съберем елексир, хокрайдери и това. И да лога да го пуснем. Това е общо 10 елексир. Тик. В един запреш. Той се мъчи на фаербол да ми вземе кулата. Ха-ха! Принцес, нали викаше ха-ха? Ето ти ха-ха! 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 Ето ти! Чакай, ха-ха! Нали викаше ха-ха, бе? Ха-ха! Мета бе се. Гледер. И хората тук, че си свалих Clash Royale на таблета. И си въведох стария профил, акаунт и всичко. И да не забравяме, бих направил едно малко чест опенинг с този епик чест, но събирам джемовете, защото аз трудно, не джемовете, аз трудно събирам пари, за да си купа нещо и затова изпестявам. Дори да има някакъв шанс тук да ми спадне някой легендари, този шанс би бил... Ако имаш някакъв най-огромен шанс, епик честът, ако беше най-огромен шанс за легендари след легендари честът, то знаеш ли какво ще пишем? Или така да пише 20 епикс, 100 commons, 110 commons, рейърките да са 55 поне и ще 100% легендари. Я да видя тук. Небеса, не го използвам този бейби дракон. Още една битка трябва да направим. Хора, аз много съм се размекнал напоследък. Напоследък само играят такива 2 в 2. Аз ако искам... Не! Това дори не наточи много.
това дори не наточи много демидж. Ако някой човек се сети да изчисли колко еликсир е това, което е комбото, трябва да изчислявате. Освен ако не сте като мен и да не изчислявате. Ай! Тъп Giant скелет! И тъп Wi-Fi! Това беше мислено. От дете се събира пак 10 еликсир. С един Хокрайдер и един такъв. Май не биваше много да се смея в миналата игра. В тази игра не съм сигурен, че ще бия. Трябваше да не се смея. Ето за това планирах. Така. Колко мразя. Уизъртът. Удари. Хора, след вас се държа на 9-та арена. Чакайте, че нещо цъкнах. И хора, връщаме се към играта и чакайте, че нещо цъкнах. О, сета, има много време. Да, дори не видях какво стана. Може някак да забавите клипа, да видим какво е станало. Дайте си играем една 2 в 2. Че мисля, че скоро изтича. Аз съм вече на 11, защото съм много добър. Да бегаш. Аз не го пусках това, но... Тинг. Уизърт отзад. Мразят те електроуизърти на Twitch. С капанарски карти. Не им се не знаело. Що е за слагани? Нямам атакуващи. Хайде, пускай бе. Така. Ще имаме един Womba. Wombajack. Къде скоро ще наваксвам купите? Короната е моя. Няма да я пипа.
Наистина короната беше моя. Сега вече... Короните са мои. Короните са мои. По-скоро наши, защото трябва да ги деля с него. Но по-скоро 3 за мен, 3 за него. Защото и двамата сме помогнали. Но ти сега само се пуснах и бомбарджак и победих. Чакайте, че съм пуснал телевизора на друг канал. Не, телевизора е мой, няма да го пипаш. Защото музиката много, тя е много тъпа. Не музиката на... Хора, не музиката на Clash Royale, а музиката на телевизора ми. Има много тъпи песни. Ами, например, като имам си телевизор ми някакъв такъв, който има тук едно копче Music и като се цъкне, всичко така става. И хора, жалко, че загубих на този тъп чалендж. Но не съм направил. Не съм направил само 2 победи. Направих поне... една победа ми липсваше за 10 джема. Значи съм направил около... Значи аз съм направил 4 победи. На това. Но след това. И без това няма да спечеля. Няма смисъл да даваме джемове. Но дори нямаше смисъл да даваме за това. Но след това. Айде още една игра да играем и приключва клипа. Епикар дърбър. Той има грейверт и електро. Аз имам само грейверт. Fireball. Тук. Executioner. Най-омразната карта, която съществува в Clash Royale. Да, беда. Executioner, всички викат, че не може да се победи с една скелетна армия. Ейди. Виждате ли как работи комбомания? Мразя те! Нупс, атака! Нупс, атак! Нупс, атак! Бим! Showtime! Fireball! Executioner! Колко те мразя! Това дори не те апгрейдва. What? Какво стана, бе? Добре, аз нападам, но не защитавам. Това ми е слабостта. Короните са мои, нема да ги пипаш. Ти си много слаб на Clash Royale и даже тази песен, която е нещо като пародия на друга песен. Няма да ги пипаш. Няма да я пипяш. Я! Короните са мои, няма да ги пипяш. И хора, понеже ми е сменен, понеже и скоро без това през септември ще сменям телефона и да знаете хора, че ще ми е малко, ще трябва да сложа някакво друго интро. Пък, чакайте хора, знаете ли какво се сетих? Аз дори нямам интро. Само на 2 или 3 клипа съм имал едно интро, което интро дори не го използвам. И това беше голема атака, спряна от един Алекс Джи.
Сега ще тръгна. Не, някой да го спре, някой да го спре! И хора, продължаваме с загуба накрая. Поне коронка. Какво е това? Защо го цъкнах току-що? Тъпа. Искам да разгледам колко още карти ми липсват. Още много карти ми липсват. Една рерия и останали такова. Но хубавото е, че имам бац. Най-новата карта. Бац, бац, бац. Йо, бац, бац, бац. Аз какво съм ги наредил по арена? Така. Да, 6-та арена. А да лога къде е? Да лога няма го. Чето е в мене. 7-ма. 8-ма. И това от 8-ма и 9-та. И хора, това сметам да е клипът. Колко много арени ми остават. Чакай, 2 арени ми остават и съм в лигите. Знаете ли колко купи ми остават? Много! Хора, аз бях Алекс и надявам се клипът да ви е харесал. И, айде, чао!